Здравейте! Днес ще ви покажем как работи нашия детектор с UV и магнит. Първо премахваме картончето защитното отзад. Премахваме защитата на батериите, която се издърпва внимателно нагоре и вече батериите са активни. След което това е за UV лампата, тук е за магнита. Натискаме бутона, който е за магнита, взимаме дадената банкнота и гледаме къде е реално металната лента, която трябва да минава за проверка. В една истинска банкнота има метална лента, в фалшивите няма. Когато детекторът почне да издава този звук, означава, че е хванал магнитната и метална лента, означава, че банкнотата е истинска. Когато не я намери, означава, че банкнотата е фалшива. Този звук ни показва, че тази банкнота е истинска. Както на евро, така и на долари, също и на левове хваща тази лента. Издавайки този звук, той ни помага да ни покаже, че банкнотата е истинска и ние не сме излъгани и измамени. Както виждате, пробвахме го на доста различни банкноти. Навсякъде ни показва, че банкнотата е истинска. Когато включим UV-то, проверяваме водните знаци на самата банкнота, които са тук разположени. Ето тук почват да се показват в самата банкнота. Когато ги има, това също ни потвърждава, че банкнотата е истинска, а не фалшива и ние не сме измамени отново. Ето тук осветявате и се вижда самите знаци. В самата банкнота почват да светят в фосфорно зелено.